Явно трябваше да стане епидемия, за да мога да седна да снимам клип. Навярно няма да кажа нищо ново по темата за епидемията, но само ще кажа, че този вирус ние сме си го заслужили. И ако някой не е съгласен с това, просто изслушайте какво искам да кажа. Хората се държим като най-великите същества, просто защото сме някакви маймуни с съзнание. И сме решили, че сме поради това велики, защото съзнаем собственото си съществуване. А дори не може да разберем как работят мозъците ни. Дори не схващаме собствените апарати в главите си. Това, което ни прави толкова велики. Отиваме и сечем цели гори, защото искаме да се построим апартаменти на високо, с хубава гледка. Замърсяваме цели морета, защото хвърляме серумите и кремчетата и всякакви други неща, които мажем по кожата си с цел да се заблудим, че един ден няма да станем пръст. Моята реакция в началото на епидемията беше да не го мисля много-много. Това може би е заради собствения ми характер, който като види проблем или конфликт, първият ми инстинкт е да се свия и да се изолирам от всичко, да почна да мисля по въпроса, да мога да го възприема. Да изчакам нещата да стигнат до пика си, може би за да видя до каква степен е проблем и с какво ще трябва да се справя един ден. Така мога на спокойствие да стигна до заключение по въпроса как аз се чувствам за този проблем. Само че осъзнах, че за да мога да стигна до заключение, трябва да поема информация, трябва да имам база данни и от тази база данни да направя това заключение. Това е научният подход. И стигна до извода, че то си е наука. В смисъл, атакуваш една планета, точно като някой вирус, който само се разпространява и превзема. И тази планета просто натурално иска да елиминира тази заплаха за себе си. Изведнъж слагат карантина на всички, никой да не излиза, всеки да стои по дома си, за да може този вирус, буквално ние хората, да спрем да се разпространяваме толкова. Аз лично съм прекарала много време в такава подобна изолация. За щастие не е било заради болест или война, нещо такова, което хора ежедневно се справят. Моето беше поради проста депресия и това беше начин да се справя. Имало е периоди, в които не съм излизала от къщи с дни, седмици, нещо подобно на това, което се случва в момента. И то не е защото Борис Джонсън ми е казал, а защото мозъка ми не е работил по правилен начин. Тогава животът навън, движението, напредъка на нещата извън мен самата продължаваха. Хората продължаваха да ходят на работа, продължаваха да се социализират, продължаваха да напредват в живота. И аз се чувствах като абсолютен провал, който още повече ме задълбаваше в тази изолация. Докато хората стояха навън и живееха животите си, аз се чудех как да стана и да се изкъпя. Изведнъж се случва така, че целият свят е като мен. Всички изведнъж са си у дома, нямат къде да отидат, нямат с кого да се видят, книгите им стоят по рафтовете, филмите си стоят неизгледани. Почваме да се замисляме и да осъзнаваме, че всички тези неща, за които си мислим, че живеем, работа, пари, храна, пътувания, секс, нито едно от тях няма смисъл. Всичко е просто действие, с което запълваме времето си до смъртта. До момента, в който ще бъдем изтрити от времето. Добре дошли в главата ми. Както знаем, никой не знае смисъла на живота, никой не знае смисъла на нищо, всъщност. Никой не знае значението на нищо. Всичко са просто теории, всичко са просто идеи, които биват възприемани, тъй като с продължение на времето се намират някакви действия, последвани от ефекти, които приемаме за универсални. И това е най-добрата идея за това, какво се случва в момента. Една от идеите е, че целият свят е плод на съзнанието. Де факто, че в момента нищо не съществува, освен мен самата и всичко е плод на моя мозък, плод на моето въображение. И че всичко е създадено да служи на мен самата. Да ме накара по някакъв начин да асимилирам това, че съществувам и че имам съзнание. Нека за момент да приемам, че е така, за да мога да обясня какво се опитам да кажа. Говорих за депресията преди малко. Последните месеци, последната година, бих казала, беше момента, в който мозъка ми работеше усърдно върху това да изчисти всичките емоции, всички потиснати неща и така нататък, които са ми оставили в тази ситуация. И изведнъж идва един момент, в който аз вече съм готова, деца вика, вече съм изпечена и съм готова, доколкото мога да бъда, да започна своята кариера, да имам социален живот и така нататък, всички тези неща. Мозъка ми започва да функционира нормално, да произвежда достатъчно серотонин и да действа достатъчно с допамин, без да има прекомерни източници отвън, които да допринасят за това. И изведнъж света ми казва, не можеш да излизаш, не можеш да отидеш на този фестивал, не можеш да снимаш този филм, не можеш да отидеш да ядеш Макдоналдс, защото е затворен. И тогава беше момента, в който осъзнах, че този момент с вируса и тази епидемия ще останат в историята. Защото Макдоналдс е затворен. И изведнъж го няма това място на комфорт, където можех да ходя, за да бягам от реалността.
И аз съм принуден да се изправя срещу собствената си глава и всички мисли, чувства и емоции, които са били потискани с сочен Биг Мак. Сега, когато обработвам клипа, осъзнавам, че не съм обяснила защо трябваше да си представим, че всичко е плод на мозъка ми. Исках да кажа, че един вид бивам саботирана. И знам, че това звучи супер егоистично, но ми е смешно. Затова го казвам. Това е хумора ми. Как едва ли не аз съм готова да живея живота си, изведнъж ще ми казва, няма пък. Който пък от своя страна е метафора за това как хората сами саботират себе си. Да, не знам колко добре съм се справила с метафори, при положение, че трябва да ги обяснявам след това. И седнах да снимам този клип, защото спря да ми пука, че след време ще кринжа на това, което говоря в момента и че някой ще ми оспори мнението и че някой ще ми каже за кожата колко е зле. Осъзнах, че един ден ще умра и ще... Хубаво, ако изобщо мога да се върна да гледам това клипче. И да, това е. Имам чувство, че буквално тук що просто изповръщах мислите си върху тая камера. И ще видим дали ще се качи в интернет. Един послепис, ако мога, препоръчвам един филм, защото не спирам да мисля за него по време на тази карантина. Този филм е Меланхолия на Ларс фон Триер. Този филм го гледах преди няколко години за пръв път и тогава ме е в сърцето. И го препоръчвам, защото говори много добре за това усещане на спокойствие. И чувството, добре дошли в моя свят, когато се случват такива неща в света. Също препоръчвам и заради добрия саундтрак. Чао!